Mine se večera ja pokorna, neka pred sveta da se pokaže, neka mu gordo bratja dokaže, če sme strušili mrsni okovi, če sme slobodni, a ne rogovi, če sme strušili mrsni okovi, če sme slobodni, a ne rogovi. Družno, bratja Bolgari, boja na prvi, družno, bratja Bolgari, vraga pobedi. O majko moja, rodino mila, mine se večera ja pokorna. O majko moja, rodino mila, mine se večera ja pokorna. Družno, bratja Bolgari, boja na prvi, družno, bratja Bolgari, vraga pobedi. O majko moja, rodino mila, mine se večera ja pokorna. O majko moja, rodino mila, mine se večera ja pokorna.
Свързваме своите брати всички на оръжие. Свързваме своите брати всички на оръжие. Който носи мешко след и българско име, и българско име, и българско име. Да препаше остра сабля, знаме да развее. Да препаше остра сабля, знаме да развее. Къде си вярна ти, любов народна? Къде блестиш ти, искра любородна? Я в силен пламък ти пламни, табуен огън разпали на младите в сърцата, да тръгнат по гората, на младите в сърцата, да тръгнат по гората. Пламни, пламни ти в нас, любов гореща, роди в съдбата да стоим насреща. Да викнем синца с глас голям, по всички яко джабълкам. Голямо мамо ставай, оружие запасвай. Голямо мамо ставай, оружие запасвай. Байраци български напред да вдигне, с тръст ръка към Бога да извикне. О, наш Създателю Христе, явиш от ясното небе на нашето мъчение и дългото търпение, на нашето мъчение и дългото търпение. и 20 години, тъмнини дълбоки. Там в дън горите атонски високи, един монах тъмен, непознат и бледен, над лампа жумеща пишеше на мене. Що драскаше той там умислен един? Житие ли ново, нов ли Дамаскин? Захванато дълго, прекъсван, оставян и пред кандилото сред нощ пак залавян.
Най-после отдъхна и рече: конец! На житие ново аз турих венец. От днеска нататък българския род история има и става народ. Четете и знайте той, що съм аз написал. От много сказания и книги събрал. Четете, обрача, да ви се не смеят и вам, чужденците, да не се гордеят. Нави моята книга, тя е вам завет. Нека се преписва и множи безчет. И пръска по поля и долини, те българин страда, въздиша и гине. Тя е откровение, Божа благодат. Младия прави мъдър, а стария млад. Който я прочита, няма да се кае. Който знае нея, много ще да знае. 9 годин той скита се бездомен, без сън и без спокой, под вънкашност чужда и под име ново, и със сърце порасло и за кръст готово. И носи съзнание, крепост, светлина на робите слепи в робската страна. Той не се боеше, под небето спеше, ходеше замислен, сам си, без другар. Тая заран млад е, до вечер е стар, от тебе търговец, сега просек дрифъв, кога бе нужно хром, и сляп, и клипав. Днес селото глухо, утре в някой град, говореше тайно за ближния преврат, за бунт, за свобода, за смъртта и за гробът. И че е време вече да възстане робът. Че щастлив е оня, който прав дигне народното знаме и пролее кръв. И че трябва твърдост, кораж и постоянство. Че страхът е подлост, гордостта пиянство. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, се издига някой див, чудовен връх, покрит с бели кости и кървав мъх. На безсмъртен подвиг, паметник огромен. О, Шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят, на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12 път гъсти орди лазят по урвата дива. И тела я стелят. И кръв я залива. Бури подир бури. Рояк след рояк. Сюлейман безумни изсочи върха пак и вика: търчете! Тамо са раите! И ордите тръгват с викове сърдити и Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговаря с други вик: ура! И днес юж Балканът, щом буря захваща. Спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна кът някой ек. От урва на урва и от век на век. България няма по-свещена, по-величава, по-достойна дата от 3 март. Денят на свободата. 3 март е повод да си припомним, че трябва да се гордеем, че сме българи. Пътнику
на света е само една, нашата мила родна страна. Че на света е България само една, нашата мила родна страна. Много родини има в света, има долини, чудни цветя, ала го няма пълния сград с песен хайдушка, роден Балкан. Че на света е само една, нашата мила родна страна. Че на света е България само една, нашата мила родна страна. Ти ще пребродиш много страни, всички народи ти обикни, но не забравяй пътникът своят прославен трудов народ. Че на света е само една, нашата мила родна страна. Че на света е България само една, нашата мила родна страна. Знай, на света е само една, нашата мила родна страна. Че на света е България само една, нашата мила родна страна. Нашата прекрасна родна страна. В многовековната история на българския народ има много дати, които ние добре помним. Има дати, които са запечатали гордост и слава. Има дати, които ще запомним с мъка и покруса. Една от най-светлите, от най-забележителните дати е 3 март. Денят, в който беше възродена българската държава, чието 136 години днес ние тържествено отбелязваме. 3 март е апогеят на многовековната борба на българския народ за национална независимост и суверенно развитие. Това е победата на един неукротим дух, свободолюбивия дух на българина. Именно тук, на този свещен връх, с саможертвата на няколко хиляди руски войни и български опълченци, практически беше спечелена войната. Тук, на този недостижим връх в българската история, беше изкована нашата свобода. Уважаеми господин министър-председател, Ваше Високо Преосвещенство, дами и господа народни представители, уважаеми кметове, областни управители, господин бригаден генерал, господа офицери, сержанти и войници, скъпи българи! 136 години въпросът за освобождението на България и руско-турската освободителна война вълнува десетки историци. Написани са книги с спомените на живи участници в национално-освободителното движение. Направени са задълбочени анализи на военните действия. Въпросът
за освобождението на България и днес, и утре ще вълнува историци и политици. Ние, българите, които всяка година изкачваме този легендарен връх и се събираме в неговото подножие, се вълнуваме от теми като свободата, родолюбието и паметта българска. Позволете ми да ви разкажа за тях с думите на един патриот и на един български архитект. Виждали ли сте свободата? Знаете ли, що е тя? Човешката свобода е като човешката кръв. Расте ли се по бялата риза и багри, не можеш да я сбъркаш с боята, защото по-иначе багри. И колкото повече топти човешкото сърце, толкова повече се стели тя върху бялото. И отдалече се вижда. Затова все с бели ризи ходихме. Много свобода сме виждали, но най-важното е, че сме виждали човеците, от които тя е извирала. Питат ме, имат ли памет българска? Питат ме, защо когато юнакът умре, ние песни му пеем. Човекът умрял, а ние пеем. Бива ли така? И отговарям му, когато човек се ражда, той не може да избира къде, кога и като какъв да се роди. Но може този човек да избира кога, къде и като какъв да умре. Затова ние българите пеем песни на юнаците, които избраха да умрат за свободата ни. Затова ние българите всяка година се събираме тук, където небето и земята събират върха на Шипка. Защото тук преди 80 години със своята признателност изградихме този паметник, за който архитектът Донков ще каже. Средствата за паметника се събираха левче по левче от децата от основните училища. Събираха се левче по левче от децата от гимназиите, защото днес можем да кажем, че паметникът на нашата признателност Шипка е съграден от децата ни. Трябва ли по-голям урок по родолюбие? Затова, уважаеми българи, с вас сме всяка година тук, за да спомним юнаците, белите ризи и свободата, която извира от тях, за да спомним уроците по родолюбие, които ще предадем на децата си, защото теми като свободата, родолюбието, отечеството и паметта българска не се предават с говор и разговор. Те се завещават. Нека бъдем достойни българи. Честит празник! Община Казанлък и община Габрово благодарят на всички родолюбиви българи, които присъстваха на тържественото честване по повод 136-та годишнина от освобождението на България. Честит празник!